Какво става, хора? Аз съм Марки. В това видео ще ви покажа топ 30 най-използвани команди в Linux. Да започваме. Първата команда, която ще ви покажа, това е SSH. С нея можем да влезем в нашия сървър. След като напишем SSH, нашия юзер и IP адреса на нашия сървър, напишем нашата парола, можем да влезем в него. Първата команда, която ще ви покажа, това е ls. Тя в случая ни показва нашата list directory. В случая аз нямам нищо тук, затова ще отида някъде, където имам нещо. И ето, както може да видите, в момента тя ни показва всичките файлове и директори, които имаме. Следващото нещо, което можем да направим е, можем да видим, напишем ls-l, което ще ни даде възможност да видим за кого са разрешени файловете и директориите и кой може да има достъп до тях. Можем да видим кой всъщност е owner на тази директория, можем да видим какъв е нейният размер, можем да видим кога е създадена и какво име има тя. Също така можем да добавим друг параметр, ако напишем ls-la. Това ни дава абсолютно същата функционалност като предишната команда. Единственото нещо, което се променя е, че a параметър всъщност ни показва и скрити файлове, както примерно този тук .pwd.log. Това е файл, който е скрит в нашата система и a параметър ни позволява да видим такива файлове и директори. Следващата команда, която искам да ви покажа, това е pwd, Print Working Directory. Това ни казва точно къде се намираме. В случая ние се намираме в директория etc. Следващата команда, която искам да ви покажа, е cd change directory. Вече ме видяхте да я използвам по-рано, тъй като нямах никакви файлове в началната директория, в която се намирах. Тя ви позволява да отидете в друга директория. В случая мога да си избера някоя от тези горе и, например, да отида в тази systemd, change directory systemd. И в момента, както може да видите, това, което всъщност е отсветено след моя username и hostname, всъщност това е директорите, в които се намирам. В случая аз се намирам в etc systemd. Ако напиша cd и отмина space, след това натисна enter, това ще ме върне в началната home directory на моя юзер. Следващата команда, която бих искал да ви покажа, това е touch. Touch ви позволява да създадете файл. В случая може да го наречем file.txt. Както сами може да видите, в момента създадохме файл, който се нарича file.txt. Следващата команда, която искам да ви покажа, това е echo. Echo ни позволява да караме информация в даден файл. Ако напиша echo информацията, която бих искал да вкарам в този файл, да речем тест, и му кажа, че output-а бих искал да отиде в файла .txt. След това, това нещо е добавено вече в файла. Как можем да видим всъщност какво има в този файл? Това може да стане с командата get и името на файла. Ето, може да видите какво има вътре. Можем да използваме също така едитори като Nano и Vim, за да може да ги редактираме. Нека да видим всъщност как те се използват. За тази цел ще трябва да инсталираме, например, Nano. Командата, която сме използвали, е sudo apt install nano. След като нашия едитор вече е готов, можем да напишем Nano и името на файла. Ето, можем да видим вътре, че имаме тест. Можем да добавим друга информация и когато вече сме готови и искам да запазим нашите промени, може да натиснем Ctrl O и Enter, за да запазим нашите промени. След което може да натиснем Ctrl X, за да излезем от самия файл, и в момента, ако напишем cat и името на файла, можем да видим, че нещата, които сме добавили в файла, вече са там. Следващия едитор, който може да използваме, това е Vim. Можем да го инсталираме по същия начин, като този път ще напишем Vim. Ако искате да се върнете на команда, която вече сте въвеждали, може да натиснете стрелката на вашата клавиатура нагоре. Ако командата е по-надолу и сте я пропуснали, може да напишете стрелката надолу и то ще ви върне една команда по-напред. След като вече сме написали нашата команда за инсталиране на Vim Editor, може да натиснем Enter, пита ни дали искаме да потвърдим, че искаме да инсталираме този пакет. Да, и след като инсталацията на нашия пакет приключи, вече можем да го използваме. Може да напишем Vim и името на нашия файл. В момента обаче не можем да пишем. За да може да пишем във Vim, трябва да натиснем I на нашата клавиатура, което означава Insert. Както може да видите долу, статуса се промени. От Normal Mode във Vim ние преминаваме в Mode Insert, което ни позволява да добавяме информация. След като сме готови с нашите промени, можем да натиснем
ESC на нашата клавиатура, което ще ни върне отново в Normal Mode, след което като напишем две точки WQ, това означава Write Quit. Запази промените и излез от самия едитор. И в момента, ако проверим какво всъщност имаме в този файл, ще видите, че информацията, която сме добавили е вече там. Следващата команда, която бих искал да ви покажа, това е shred. Shred е команда, която ви позволява да изтриете даден файл перманентно и той да не може да бъде възстановен. Следващата команда, която бих искал да ви покажа, това е Make Directory. Можем да създадем наша директория тест. Както може да видите в момента, ако лисна дадените файлове, вече имаме директория. Директорията ни е отцветена в синьо, а файла ни е отцветен в бяло. Ако в момента решим да видим какво има в файла, който сме го изтрили с shred, може да видите, че в момента данните са абсолютно неизползваеми. Другото нещо, което може да решите да направите, е да създадете поддиректория на вашата директория. Това, което трябва да направите, е да отидете в вашата директория и да направите друга директория, която да наречем test2. Да, но това би отнело доста време и би било доста трудоемко. Това, което можем да направим, директно да създадем нашата директория и нашата поддиректория. За да се случи това, след като напишем Make Directory, можем да му дадем -p. -p е параметър, който ни позволява освен директорията, да създадем и subдиректории. В случая ние можем да кажем, че в тази текуща директория искаме да създадем директория, която да се казва new и да създадем поддиректория, която да се казва new2. В момента, ако видите, имаме директория, която се казва new. Ако отидем в тази директория, я лиснем, можем да видим, че имаме и поддиректория new2. Следващата команда, която бих искал да ви покажа, това е командата за преместване на файл. Това, което ще направим, е да преместим нашия файл, който е file.txt в директория тест. В момента, ако отидем в директория тест и видим какво има вътре, може да видите, че вътре имаме директория, която е test2 и нашия файл .txt. Ако обаче решим да изтрием дадена директория и напишем remove directory, то ще ни каже, че не можем да изтрием тази директория, защото вече имаме някакви файлове в тази директория. За да изтрием директория, която е празна, може да използваме remove directory и нашата директория, обаче ако имаме файлове, трябва да използваме remove-r. R е option за recursive, това означава за нашите директории, subдиректории и файлове, които се намират в нашата parent. След като сме написали нашата команда, можем да кажем всъщност за коя директория искаме. И в момента, както сами може да видите, единственото, което е останало в нашата текуща директория, това е директорията, която създадохме new и нейната subдиректория, дето е new2. Но тази, дето вече сме изтрили тест и всички файла в нея, те не съществуват. Следващата команда, която бих искал да ви покажа, това е copy. Copy е команда, която ви позволява да копирате един файл от една директория в друга. Преди това, тъй като вече изтрих моя файл, ще създам друг, който се казва file1.txt и както може да видите, вече имаме даден файл. За да преместим този файл, да речем в нашата директория new, можем да напишем copy. За да копираме този файл в нашата директория new, това, което трябва да напишем е copy, името на файла и директорията, в която бихме искали да отидем. Ако в момента отидем в тази директория и видим какво има вътре, може да видите, че нашия файл 1 вече е преместен там. Следващата команда, която бих искал да ви покажа, е clear. Clear е команда, която изчиства вашия терминал, така че да не ви пречат нещата, които вече сте въвеждали. Следващата команда, която искам да ви покажа, това е whoami. Тази команда всъщност ви казва с какъв потребител в момента сте логнат в тази машина. Както може да видите, аз съм логнат с потребител MD. Следващата команда, която бих искал да ви покажа, това е add user. За нея ви трябват административни привилегии, затова ще използваме sudo. Sudo всъщност ви дава тези административни привилегии. Казваме му add user и името на юзера, който бихме искали да добавим. В случая, например, Георги. След което то ни пита парола за този потребител. И даваме му някаква парола, която бихме искали той да използва. Ще ни пита отново да потвърдим дадената парола. Също така в момента паролата, която се пише, не се изкарва на екрана, но тя всъщност съществува. Пита ни за дадено име, пита ни за дадени параметри, след като сме готови с нашата информация, нашия потребител е съществуващ. При следващото влизане мога да използвам нещо MD
Георги, за да се логна в тази машина. Следващата команда, която ще ви покажа, е много важна за вашата машина. Командата, която ще използваме, е sudo apt-update. Тази команда апдейтва вашата система. Следващата команда, която бих искал да ви покажа, това е diff. Diff е съкратено от different. Тя служи за да можете да съпоставите два файла и да видите разликите между тях. Това, което ще направя, е, че ще създам два файла, след което ще поставя някаква информация в тях. След като сме готови, можем да напишем командата и да напишем единия и другия файл, който бихме искали да съпоставим. Това, което ни изкарва като output тази команда, е, че на третия ред на първи файл се различава с третия ред на втори файл. Всъщност, както може да видите, разликата е в това, че в единия файл съм написал learn Linux, а в другия файл съм написал learn Windows. Следващата команда, която бих искал да ви покажа, е find. Find е команда, която ви позволява да намерите даден файл. В случая ще му кажа да ми намери в текущата директория, в която се намирам. Slash означава в тази директория точно в момента, в който се намирате. След това ще трябва да въведете име на файла и трябва да кажете какъв файл всъщност искате да намерите. Аз ще му кажа, че искам да видя какви файлове с тест има. Както може да видите, изкарам и output permission deny. Това е защото тази команда изисква sudo привилегии. И в момента това, което ми изкара, е всеки един файл или директория, където съдържа тест. Следващото нещо, което бих искал да ви покажа, това е един малък скрипт, който ще ви позволи автоматично да апдейтва и апгрейдва вашата система, така че всеки път, когато влезете в вашата машина, да не е необходимо да апдейтвате и апгрейдвате ръчно, да може директно да започнете да работите върху нея. Това, което ще направим, е, че ще си отворим един файл с nano и ще изберем име на нашия файл, ще го кръстим auto update. Това, което вие може да направите, вие може да си изберете някакво ваше име по ваш избор. Единственото важно, което трябва да направите, е, че трябва да завършва на .sh. Това означава, че ще бъде shell скрипт. След като го отворите, трябва да кажете всъщност какъв ще бъде този скрипт. Затова ще му добавя хаш и ще му кажа, че ще бъде bin bash. След това отдолу можем да напишем всъщност командите, които бихме искали да се въведат. Първата команда ще е за update. Тя ще бъде sudo apt update, която ще апдейтне нашата система. Ще добавим double e, което всъщност ще е и, т.е. да въведе повече от една команда едновременно. След като въведе едната, да въведе друга. Следващата команда, която бихме искали да въведе, е за апгрейд на нашата система. -y всъщност е за да потвърдим, че бихме искали да апгрейдваме нашата система. След като сме готови с това, можем да натиснем Ctrl-O, за да запазим нашите промени. Да натиснем Enter, че бихме искали да ги запазим, и Ctrl-X, за да излезем от файла. За да може този файл да се екзекютира, трябва да променим неговите permission. Тук отиваме до другата команда, която трябва да използваме. Тя е change mode. Плюс X означава, че бихме искали да кажем даден файл да бъде executable от нашата система, да може да го изпълни. След като сме казали, че бихме искали даден файл да бъде executable, трябва да кажем кой файл. Това е autoupdate.sh и в момента, ако видим пермишените на този файл, може сами да видите, че този файл е executable. Ако решим да стартираме нашия скрипт, можем да напишем sudo .slash, това означава, че да се намира в нашата работна директория, и името на файла. Както виждате, след като напиша това, той изпълнява моите команди и моята система е актуална. Но разбира се, ние не бихме искали всеки път, когато влезем в дадената машина, да стартираме този скрипт. За да го улесним, ще използваме Cron. Cron е програма, която ни позволява стартирането на команди и скриптове в определен интервал от време без наша намеса. Ако нямате Cron инсталирана на вашата система, това, което може да направите, е да напишете sudo apt install cron и той ще бъде инсталиран на вашата система. В случая аз вече го имам. За да направите Cron, това, което трябва да напишете е cron tab -i параметъра е за edit. След като сте влезли вътре, може да отидете най-отдолу и да създадете вашия пръв крон. Това, което
ще кажа е, че бих искал този скрипт да се изпълнява всеки ден в 4 сутринта. В момента може би не разбирате всъщност какво се пише, тъй като Cron изисква определени познания, но ако ви е интересно да разберете как работи Cron, напишете отдолу в коментарите, ще направя друго видео, в което да обясня. Това, което трябва след като сте задали вашия интервал от време, което бихте искали да се стартира този скрипт, трябва да кажете къде се намира той, за да знае системата откъде го вземем в случая. Той се намира в моята Home Directory в MD и неговото име е autoupdate.sh. След като сме готови, можем да запазим нашите промени, като натиснем Ctrl с Enter да ги потвърдим и да излезем от нашия файл. Следващата команда, която бих искал да ви покажа е Change All. Change Owner означава, че бихте искали да смените собствеността на даден файл. В момента, ако напиша ls-l, може да видите, че всеки един файл принадлежи на мен като потребител, тъй като аз съм го създал. Ако решим да сменим собственика на този файл 1.txt, трябва да напишем change owner, в случая новия owner нека бъде root и името на файла ще бъде file1. За да изпълните тази команда, трябва да добавите sudo, защото изисква privilege permissions. В момента, ако видите собственика на този файл, ще видите, че този файл вече не принадлежи на MD, ами принадлежи на root. Следващата много важна команда, която бих искал да ви покажа, това е IP адрес. IP addr е съкратено от IP адрес. Това ви позволява да видите IP адреса на вашата машина, както сами може да видите. Моя IP адрес на тази машина е 172.16.0.27 и префикса е /16. Следващата команда, която ще ви покажа е grep. Тя ви позволява да филтрирате дадено нещо, така че да може да видите само неща свързани с него. Ще използвам същата команда и ще кажа, че искам да видя неща свързани само за интерфейс Ethernet 01. Мога да видя IP адреса, мога да видя, че интерфейс статуса му е up, мога да видя бродкаста и много други неща. Следващото нещо, което бих искал да ви покажа, това е за DNS Resolution. Може да видите какъв DNS Resolution използва вашата машина, за да може да резолва дадени DNS. В случая командата, която ще използваме е cat-etc resolve.conf. Тук може да видим какво всъщност използва нашата машина. Както можем да видим, нашия name server е този IP адрес. Ако искаме да го променим, можем да отворим с Nano Editor този файл. Това, което може да видите е, че в случая ми казва, че файлът е unreadable. Това е защото, за да промените дадено нещо на този файл, трябва да имате sudo permission. След като го отворим този файл, можем да променим нашия name server. Ако натиснете Ctrl-K на място, където се намира вашия курсор, ще изтриете целия ред. В случая ще изтрия всичките и ще променя моя name server на 4 осмици. Това е DNS-а на Google. След това ще запазя моите промени. Следващата команда, която бих искал да ви покажа, това е ping. Ping е команда, която може да ви покаже дали едно устройство работи или не работи. Как може да видите дали ping е инсталиран на вашата система, може да напишете which и след това може да напишете ping. Както може да видите, ping го има в моята система, защото е инсталиран. Ако не е инсталиран на вашата система, може да напишете sudo apt install iputils-ping. След като се инсталира, вече ще мога да екзекютирате тази команда. Това, което ще опитам да пингна, това ще бъде google.com. Както сами може да видите, имам успешен пинг. Сега ще пробвам да пингна устройство, което се намира в моята локална мрежа. Както може да видите, и него също мога да пингна. Пинга е успешен. Ако се опитам да пингна устройство, което не е активно в моята мрежа, сами може да видите, че пинга няма да върви и ще ви кажа, че Destination Host е unreachable, защото в момента няма такава машина с такъв IP адрес. Ако има такова устройство и не може да го пингнете, че ви изпише timeout. Ви изпише timeout, това означава, че устройството не е активно. Следващата команда, която бих искал да ви покажа, това е traceroute. Traceroute е инструмент за мрежова диагностика, използван за проследяване на
пътя, поет от пакетите създани от вашия компютър до целевия хост в интернет, като уебсайт или сървър. Може да напишете which traceroute, да видите дали вашата команда съществува на вашата машина. Както виждате, в момента нямам никакъв output, това означава, че командата не съществува на моята машина. Затова, което мога да направя е да напиша sudo apt install traceroute и да инсталирам traceroute на моята машина. След като командата вече е инсталирана на моята машина, мога да напиша traceroute google.com, през какви устройства минава моята машина, за да достъпи google.com. Следващата команда, която бих искал да ви покажа, това е htop. След като напишете htop, може да видите натварването на вашето CPU, натварването на вашата RAM, дали е използвана някакъв слаб. Също така може да видите процесите, които се използват. Ако искате да излезете от това, може да натиснете Ctrl-C. Следващата команда, която бих искал да ви покажа, това е History. History командата ви позволява да видите всяка една въведена команда. Следващата команда, която бих искал да ви покажа, това е netstat. Netstat е съкръщение на Network Statistic. Това е команда, която се употребява за да ви покаже информация за мрежовите конекции, ротиращи таблици, интерфейс статистики. Типично показва лист от активни мрежови конекции, като информация, като протоколи, локални отдалечени адреси и установени конекции като Establish и Listening. Може да проверите дали тази команда съществува на вашата машина, като напишете which netstat. Както може да видите, тази команда не съществува на моята машина в момента, за да я инсталирам. Това, което трябва да направя, да напиша sudo apt install nettools. След като сме инсталирали nettools е пакет, който съдържа определени команди, които можем да използваме в нашия Linux. Слуша ipconfig, netstat, arp и route, за които ще говорим по-натам. Можем да изпълним нашата команда, да напишем netstat, след което бих искал да видя конекции само на TCP и може да видите установените конекции на TCP. Следващото важно нещо за вашата машина, това е firewall. Това, което ще направим е да инсталираме един от най-разпознаваемите firewall за Linux, UFW, който означава Uncomplicated Firewall. Ако го нямате инсталиран на вашата машина, може да напишете sudo apt install UFW. Може да потвърдите, че бихте искали да инсталирате този пакет и след като той вече е инсталиран на вашата машина, може да го стартирате, като му кажете sudo ufw enable. Това, което ви показва е, че в момента може да обезпокои вашата SSH конекция, която сте установили. Дали бихте искали да продължите? Нека да му кажем не. Нека да му кажем, че бихме искали да позволим порт 22, тъй като той в момента се използва като SSH за нашата машина. Или също така може да използвате SSH като сервис. Това ще кажа на машината, че бихме искали да отворим този порт, тъй като в момента по дефолт нито един порт не е отворен. Както може да видите, бяха добавени два рула, един за IPv4, един за IPv6, който позволява порт 22 към вашата машина. Сега вече можем да стартираме нашия firewall. Бихме ли искали да продължим? Да. Това, което можем да направим сега, е да отидем и да видим дали нашия firewall е стартиран. За да проверим това, можем да напишем sudo system control и нашия сервис UFW. Както може да видите, той е позволен, но не е стартиран. Това, което можем да направим е да му кажем, че бихме искали да го стартираме. В момента, ако видим неговия статус, можем да видим, че вече е активен нашия firewall, е готов за употреба. Ако решим да го спрем, можем да напишем sudo systemctl stop UFW. Имайте на предвид, че в момента, ако стартирате машината, той отново ще се пусне. Ако искате напълно да го забраните, може да напишете sudo UFW disable. Това напълно ще изключи вашия firewall. Нека обаче да го оставим включен и също така да го стартираме. Другото важно нещо, което трябва да направим, е да позволим на нашия сервис да се стартира автоматично при стартирането на нашата Linux система. Това може да стане като му кажем sudo systemctl enable UFW. Както може да видите, това автоматично го добави в нашата systemd директория. Така в момента дори след рестартиране на вашата машина, този сервис ще бъде стартиран при стартирането на
нашата Linux машина. Следващата команда, която бих искал да ви покажа, това е Free. Free е команда, която ви позволява да видите вашето свободно пространство на вашата система. Както може да видите обаче в момента малко неразбираемо колко всъщност RAM и SWAP имаме на нашата система. За да можем да го видим малко по-добре, това, което можем да добавим като параметър е -h. -h означава в Human Readable формат и ще превърне файловете в мегабайти. Както сами може да видите, в момента имам 3,7 гигабайта RAM свободна на тази система и нямам никакъв конфигуриран SWAP. За тези, които се чуят всъщност какво е SWAP, SWAP се отнася до пространство на хард диска, което се употребява като виртуална памет, когато нашата RAM е изчерпана. Операционната система може да премести неактивните страници от паметта в SWAP пространство на диска, освобождавайки RAM за други процеси. По принцип, SWAP е хубаво нещо, ако няма достатъчно RAM, но е непрепоръчително, тъй като нашата памет на хард диска или на нашото SSD е доста по-бавна от RAM паметта и това би забавило доста работа на нашите процеси. Разбира се, би ни помогнал в някои ситуации, в които RAM-та е приключила и вместо да падне нашия сервис, той е прехвърлен в SWAP, но силно препоръчително е да добавите допълнителна RAM памет. Следващата команда, която бих искал да ви покажа е NeoFetch. За да инсталирате NeoFetch, това, което трябва да направите, напишете sudo apt install NeoFetch. NeoFetch е команда, която всъщност ви позволява да видите малко по-подробна информация за вашата система. След като NeoFetch е инсталиран на вашата система, може да напишете NeoFetch и ще видите, че използвам Ubuntu 22.04. Може да видите kernel, че ми е 5.15. Също така може да видите uptime, времето, от което машината е стартирана и не е гасена, е 2 часа и 15 минути. Може да видите употребяваната RAM и друга информация за вашата машина. Последните две команди, които бих искал да ви покажа, това е Reboot. Reboot командата ще рестартира вашата машина. Ако напишете sudo shutdown -h и напишете някакъв час, в случая вие скеджувате определено време, в което бихте искали тази машина да се изключи. В случая аз съм ви казал, че бих искал да се изключи на 26 март, което е утре в 12 часа. Това е последната команда, която ще използваме. В случая аз няма да й давам никакъв час. Ще кажа, че искам да се изключи сега. Надявам се видеото да ви харесва. Ако е така, оставете по един палец нагоре, абонирайте се за канала, оставете един коментар отдолу какво бихте искали да видите в някои от следващите видеа и до следващия път.